И здравейте хора! Днес ще опитаме тези желирани бомбони, които много са популярни в YouTube. 2022 и 2023 бяха много популярни. Аз едното го изядах с ананас, много беше вкусно. 10-10. Сега с гроздите. Само да не прътнай. Преценявам се, но сега дай прътнивката. Ай, то фръкна към... Много е вкусно. 10 от 10. Започваме с другото. Ето. Ягода. То малко се вижда само червено. Така. Много е вкусно. Аз напроса ми се. Това от мене. Чао и до нови срещи.